Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите нова тема на работния плод, нова тема на Google. За начало влезте в Google, Google Chrome. Ето, например, моята съм я направила на графити. Ето. Сега ще ви покажа как става това. Виждате на трите точки, после настройки от трите точки. След това облик. И ето тук изтегляне на теми. След като влезете в този магазин, той се нарича Web магазин на Шром. Ето избор на редактора, любими теми за Шром. Ето, разглеждате ги. Доста са, честно казвам, аз много се чудих. Ето има всякакви металик, черно, сиво, имам предвид, кехчета, всякакви видове, вие ще си ги разгледате. И да ви покажа как се настройва. Влизате на дадената тема и добавяне. Ето тук. На добавяне. Ето вижте надолу колко още теми има. Тая тема може да си изберете която и да е тема. И добавяне и тя ще се изтегли автоматично и ще ви се сложи на началната страница на Google. Ето, така. След това да ви покажа, в този магазин има още доста неща, които може да ви потребват. Има приложения, игри, вижте приложения. Има доста приложения. Да учиш пиано от компютъра, това лично аз го използвам. Преди го използвах. Ето вижте. И надявам се да съм ви била полезна и да съм ви помогнала. Има доста игри за вашия Windows компютър. И общо взето това е. Благодаря ви, че гледахте моето видео. Надявам се да съм помогнала. И това е за днес. Довиждане!